Близо 30 години след демократичните промени в България не сме се научили на парламентаризъм. Така Павел Шопов от Обединени патриоти коментира скандалите в Народното събрание по време на дебатите за оставката на заместник-председателя на парламента Емил Христов. В студиото на телевизия България On Air Шопов заяви, че политиците у нас не са се научили да защитават институциите, а само търсят повод за атака. Националистът заяви също, че нито едно правителство 30 години до сега не е правило за една година управление толкова много социалното отношение. Ние сме в тази коалиция за две неща. Първо, за стабилността на България, на държавата в този момент, от която стабилност се нуждаем изключително много. Не само по повод. Това е дребно нещо, то ще отмине. Него някакви позитиви, негативи, кой знае какви няма да има. Прословото европредседателство. Да. Каква оценка му давате? Заради която сме във властта е да се направят някои, доколкото можем да влияем ние, полезни неща за хората. Тази вечер много се говори за промени в социално отношение за хората с увреждания. И мога смело да заявя, че никое едно правителство 30 години насам за една година не е направило в социално отношение. За хората с увреждания хората, се срещнаха такива... с Каракачанов и му поискаха помощ. Да. И той каза, ще променим много от нещата. Им, и пак да, стигаме до нов модел. Само за една година. Само за една година. И аз няма да се посрама така да го заявя открито и с ръка на сърцето, че тези промени се направиха благодарение на Обединените патриоти, на нашето участие във властта. Павел Шопов подчерта също, че премиерът Бойко Борисов все повече се вслушва в техните съвети, а България трябва да спре да бъде зависима от Брюксел, защото сега не може да води социална политика в полза на своите граждани. Павел Шопов очерта и каква трябва да бъде страната ни според него. България трябва да бъде консервативна държава, държава на православните ценности, на българите в бизнеса и икономиката. България трябва да има политика в защита на своя национален интерес, заяви народният представител в ефира на Денят On Air.